Великден е най-святият празник за християните по целия свят. На този ден християнската църква отбелязва Възкресението на Божия Син Исус Христос. Празникът е подвижен и се чества в неделния ден на Страстната седмица, чието начало се поставя от първото пролетно пълнолуние. По традиция великденските яйца се боядисват на Велики четвъртък и в съботния ден, преди празника. Първото яйце винаги се боядисва в червено, след което стопанката на къщата рисува кръст по челата на децата с него, за да са здрави и румени през цялата година. То се поставя пред иконата в дома или се заравя в средата на градината, като се пази до следващия Великден. Тогава се чупи и ако не се е развалило, то домът и неговите обитатели ще се радват на здраве, радост и благополучие. След това не се изхвърля, а се заравя в пръст, но близо до дома. А сега нека си направим една слънчева разходка и с така украсения и пременен за Великден Благоевград, за да попитаме хората тук, харесва ли им украсата, която Общинска администрация Благоевград постави тази година. Хайде! Харесва ли ви великденската украса на града? Да, много ни харесва. Внася ли позитивизъм? Да, много е красиво. Целият град е направен. Внася ли позитивизъм? Да, внася. Чувствате ли се по-празнично? Ми да, разбира се. Харесва ли ти великденската украса? Да. Кое ти харесва най-много? Великденските яйца. Ти боядисваш ли яйца? Да. Червени, зелени? Първо червено. Първо червено? Да. Така ли се прави? Да. Кое ви харесва най-много? Не знам, всичко. Да, и този кът е хубав. И следващия. Яйцата светят вечер, виждали ли сте? Да, разбира се. След като разбрахме мнението на благоевградчани за така красивата великденска украса, която вечерно време дори и свети, е време да попитаме хората как ще украсят вкъщи, къде ще посрещнат Великден, ще останат ли в града или ще пътуват в България или в чужбина, а също и какви традиции и обичаи спазват самите те на един от най-големите християнски празници. Хайде, къде ще посрещнете Великден? В Трън. Оттам ли сте? Да, това е моят роден град. Какви обичаи, всъщност спазвате ли великденските обичаи стрикно? Ми, доколкото съм запознат, спазваме и горе-долу. Боядисвате ли? Първото е червено. Да, честно казано, аз ги консумирам. Ще спазите ли стрикно традициите и обичаите? Да, разбира се. Първото яйце на Велики четвъртък. Първото яйце остава за вкъщи. Да. Него ще намажа внука ми. Той знае ли как се боядисват яйца? Знае, знаеш ли как се боядисват яйца? Какво трябва да е първото яйце? Червено. Точно така. Кой те научи? Къде се научи? И госпожа? При госпожата. При госпожата, да, в училище. Ти боядисваш ли яйца вкъщи? Да, ще помага вкъщи. Кой ти е любимият цвят? Червен. А вие имате ли някакви по-специфични методи, по които боядисвате яйца? Например, шарени или с украси? Ами, да. Обикновено с един памук обичам да боядисвам, когато разхора боята. Слагам по-малко мазнина, нали, растителна мазнина. И след това с едно памуче ги загъвам, стават разноцветни, прекрасни и много лесно. Спазвате ли някакви по-различни великденски традиции и обичаи? По-различни? Ми, примерно... Боядисвам яйцата, как всички. Яйцата са боядисват, не, цветния в... понеже тя е рускиня, в лук се правят, червен лук. Червен лук, да, чише. А, т.е. няма различни цветове, не, само в червено. Чисто натурално, да не са с химически бои. Това е по-различното, което прави на Великден. Къде ще посрещнете Великден тази година? У дома. А ще... на Благоевград. Ще спазите ли традициите и обичаите за боядисване на яйца? Да, задължително, както винаги. След като попитахме благоевградчани за мнението им за великденската украса и как самите те ще посрещнат Великден, сме на гости на Катя Христова. Здравей! Здравейте! Която от близо 10 години се занимава с производство и продажба на мартеници. Тази година обаче тя е решила да започне да се занимава и с продажбата на великденски аксесуари, така да ги наречем. Да. Какво те накара да започнеш да се занимаваш и с това? Ами, не знам. Просто защото се занимавам с ръчна изработка, предимно и с мартеничките, нали? Тази година реших да опитам да видя какво ще се получи с великденските сувенири, великденска украса и така. Боядисах някое яйчице. След това ми беше много интересно и това.
тази обувка, която, нали, хем като сувенирче, хем за червеното яйце човек да си остави, да си съхранява за цялата година, нали, като бижу, може би да кажем, нали, пак за къщата. Стана сполучливо, опитах. Тя е много интересна. Това всъщност е обувка, която ти си преработила, за да стане великденски аксесуар. Не, това се прави от хартия. Изцяло е хартия. Само хартия. Тоест ти го изработваш? Да, всичко се изработва ръчно. Не е, както казват повечето хора, готова обувка и аз да я налепа, нали, с хартия отгоре. Защото повечето хора казват, нали, че е така, но всъщност не е. От хартия е направено всичко. Дори и панерите, това също е от хартия. Ето това нещо. Пак то всъщност е кошница? Кошница за яйцата да се поставите. И всичко това е от хартия? Всичко това е от хартия, да. А на кой от своите аксесуари наблюдаваш най-голямо търсене? Кое най-много се харесва от хората? Най-много от моите изработки са летящите чашки, обувката и панерите. Откъде черпиш вдъхновение, за да изработиш тези хубави неща? Ми, знам ли, просто обичам да се занимавам с такива неща, да си изработвам, да експериментирам, да опитвам и така. Получава. Виждаме, че се получава, да. Ти вече може би имаш база за сравнение, дали мартеничките се търсят повече или великденските аксесуари. Как би коментирала? Определено мартениците се търсят повече, въпреки че и този празник за Великден не изостава на по-заден план. Пак има интерес от хората, нали? Но не чак толкова, защото мартеничката ми се струва малко по-българина да я уважава, нали, за здраве връзваш конеца на ръката, нали, така. Всички знаем поверието за баба Марта. Докато при Великден пак търсят си нещо, краска или кошничка да си купат, примерно да си поставят яйцата, боя за яйца, такива неща. Интересна съм на хората. За първа година, нали, ви казвам, че излизам. За първа година аз също, като гледам и на колегите по масите, смисъл няма ръчна изработка, като аз как съм се потрудила, нали? И винаги, когато клиент пазарува от мен, благодаря за това, че оценява труда ми. Колко време ти отне подготовката за Великден да изработиш всички тези неща? Всички точно не мога да кажа колко време. Мога да кажа за определен артикул евентуално, нали, колко време ми отнема за изработката. Примерно на една... Чехлите, те ме впечатлиха много. Да, на изработката на една чехла ми отнема около 3 или 4 часа. Това е много време? Много е, да. Цената отговаря ли на труда, който си вложила? Не. Готов ли е българина да плати повече? Чехлата е 7 лева. Много рядко има хора, които оценяват ръчния ми труд. В смисъл, всеки се гледа джоба. Когато сравняваш изработката на мартенички с изработката на тези неща, които доставя по-голямо удоволствие? Ами за първа година като сувенири за Великден и те ми доставиха удоволствие, както и мартеничките. И двете неща ми доставиха удоволствие. Обичам да се занимавам с такива неща. Чудесно, получава ти се. Какво би пожелала на нашите зрители за Великден, един от най-светлите християнски празници? Ами да бъдат живи и здрави, весели празници и хубаво настроение. Ние се убедихме, че всеки благоевградчанин уважава и почита един от най-големите християнски празници. Не спирайте да го правите и вие, нашите зрители. Съхранете доброто в себе си и бъдете на първо място истински хора. Екипът на Благоевград Нюз ви пожелава светли празници.